Енциклопедия Котки е истинска съкровищница за всеки любител на котките. Изданието представя котката не само като домашен любимец, но и като същество с богата история и културно значение. Авторката разглежда различни аспекти на живота на котките, от тяхната биология и поведение до тяхното символично присъствие в митологията и изкуството. Съдържанието е поднесено с голяма любов и внимание към детайла, което се усеща във всеки раздел на книгата. Читателят е воден през различни теми, които разкриват многопластовата природа на котките, от техните начини на комуникация до способността им да ни карат да се чувстваме по-добри и по-човечни. Енциклопедията е обогатена с красиви иллюстрации, които допълват текста и правят четенето още по-приятно. Структурата й позволява лесно ориентиране между различните теми, което я прави подходяща както за задълбочено четене, така и за бързо справочно ползване. Енциклопедия Котки е книга, която отразява дълбокото уважение и обич към котките. Едно ценно и информативно издание способно да зарадва всеки, който иска да научи повече за тези загадъчни и очарователни създания.